Добро утро. Добро утро. Кръстили сме темата, гледали ни големия брат в интернет. Гледам, че малко шаблонно сме я кръстили, да му се не види. Може ли се нещо... Нещо той гледа. Но той гледа. И разбираемо сме я кръстили, защо сега шаблон? Албена Спасова, Международна академия за обучение по киберразследвания. Да. Бях изненадан да разбера, че има академия, че международна... Ами единствената е в интерес. Единствената. А Вени Марковски, интернет общество България. Да. Ако ще ги противопоставяш на международни и локални. Сега, разговорът е провокиран. Също от 2-3 седмици замислено е да го правим, още като тръгна една приказка, че на референдума ще се гласува електронно и така нататък. А последната новинка е, че за 2011 година МВР е поискало и получило разрешение за достъп до 58 000 интернет адреса, IP адреса. Това е малко. Най-вероятно са излъгали нещо, това е сигурно са повече. Бе, виж, аз ги сметнах делено на 365 дни, нали, въпреки че те не са сигурно 365. Излиза, че съда е подписвал по 190 искания на ден. Ами те имат такива печати там с подписи. 190 искания на ден за подслушване в интернет. Ма това всъщност IP адреси или се какво, за какво са те искания и какво, какво получават? Можете ли да обясня? Аз не бих изобщо толкова нещата по този начин. Защо? Защото когато се извършва едно престъпление в интернет, това не означава, че има замесен само един IP адрес. Там може да са страшно много. Още повече тези, които извършват атаките, те не използват един IP адрес. Така че не бих разглеждала нещата от позицията. Такъв огромен брой искания, едва ли не... Добре, но 190 на ден. Че стоят хора за тях толкова много. Смисъл, колко, да кажем, една престъпна група, 15-20 човека да се, нали, да се следят около едно престъпление. Това значи, че са 8 такива групи всеки ден трябва да се разследва. Не, 15-20 души, това е ужасно огромно. Такова нещо в България, ако има, аз лично съм много изненадан. Обикновено групите са 2-3 души. Ще други поставям по 20, това все пак са разследване, да кажем, тука, на 8 престъпни групи всеки ден. Но въпросът е по-скоро друг, защото с промените на законодателството през последните 3 години, откакто управлява Цветан Цветанов в Министерството на вътрешните работи, се промениха начина за издаване на разрешения за подслушване. Преди това се ставаше от председателите на окръжните съдилища, сега става от тези на районните и вече има стотици съдии, които подписват. Така че реално може да се окаже, че това се пада на един съдия по 1-2 подписвания на ден. Все пак да кажем, че този закон се прие в предишния мандат. Те подслушването става още от както съществува държавата. Нали? Това още не трябва да го... Но да, сега стана... Специално за интернет, преди малко това, за което говорихме през промяната, която стана с... Промяната, която стана съдиите да подписват вече на по-ниско ниво. И ние бяхме, между другото, интернет общество беше против, имаше обсъждания в парламента. Публични тогава и операторите бяха против телекомуникационните, защото когато слезеш на такова ниско ниво, това са младши съдии, те току-що са влезли в професията. Те не си правят труда дори да прочетат какво иска МВР. Не бива да забравяме и друго. Това са, това са исканията на МВР към съда. Ние, когато бях интернет оператор в България, при нас идваха директно от ГДБОП, от разни служби на отдела за борба с организираната престъпност. Ако не си съгласна, направо аз не съм си казвай. Не съм съгласна за това, защото има процедура, нали, има закони, тази процедура се спазва и в случаят тя е съдия да го подписва. В момента, в който се е случило и няма възражение, т.е. няма нарушени права и така нататък, аз просто не виждам абсолютно нищо смущаващо. Защо не виждам нищо броя. Смущаващо? Аз не смятам, между другото, че някой нарушава процедурата. Нали, със сигурност ходят при съдии, съдиите подписват. Въпросът е, че броя е малко странен. Ами няма традиционно престъпление, което да се извършва без употреба на информационни и комуникационни технологии. Така че ние в случая не визираме само престъпленията, които са по глава 9А, а абсолютно всички престъпления, които се извършват. Коя е глава 9А? Където с глава 9А, където са компютърните, чистите компютърни престъпления, като проникване в компютър, мрежа и така нататък. Ние говорим за традиционни престъпления, които се извършват с употреба на технологии, защото във всяко едно престъпление комуникацията се извършва през... Така че тази бройка не звучи голяма на фона на
не знам какъв е броят на престъпленията, които са регистрирани, за да могат да се съпоставят неща. Ема едва ли сега за откраднати кокошки в някое село... Са си писали мейли. Тук има, трябва да се разбере, че това са две различни позиции от гледна точка и на това все пак с кого работим. Ние като интернет общество работим за потребителите. Да, така е. Тоест, нашата гледна точка е точно тази, че потребителя страда от такова нещо и освен това не бива да забравяме и друго. Да, има престъпления, които са сериозни, но има, вие спомняте си, че преди години имаше такива подслушвания и търсения в интернет, за да се намери кой издава един сайт, на който се публикуваха някакви глупости. Разбира се, глупостите едно на ръка, но опасните се казваше. Да. И тогава всъщност по IP адреси успяха да открият кой е администратора на сайта, оттам стигнаха и евентуално до кои са били авторите на текстовете. Но все едно от това нищо не последва. Тоест едно е да издадеш 58 000 разрешителни, друго е да кажеш от тях в съда бяха вкарани 5800, а то не е толкова, то е много по-малко. Обикновено около 1% от всички искания за подслушвания в телефонната мрежа стигат до съда и от тях, от този 1%, едва 1% се използва в издаването на присъда. Тоест притеснителното е, първо, че проектът е голяма и второ, че всъщност не е оправдана, защото от нея много малка част стига в съда. На интерес ли са хора, които пишат във форуми, едната група и другите са тези, които си теглят филми и музика от интернет? Ами не, аз не смятам, че крайните потребители са обект на интерес от така както ги представяте нещата за Big Brother. Аз смятам, че обект на интерес са тези, които извършват престъпленията, пък крайните потребители в никакъв случай. Аз не работя в МВР, нямам представа, но доколкото организираме обучение за тях, те нямат ресурса. Ние колко милиона сме в държавата. Вие познавате ли някой, който не е теглил нелегално от интернет? Защото аз такъв човек може би не познавам. Аз смятам, че сме интересни и полезни на зрителите, ако им кажем какво всъщност представлява подслушване на интернет? Какво се гледа, значи, какво се вижда? Принципно мога да ви кажа какво е положението. Всеки трябва да очаква, че каквото и да напише в интернет, каквото и да направи, особено напоследък много са популярни социални мрежи, Facebook, вие също имате страница, Twitter и така нататък. Няма нещо, което да направите и то да не остава така наречените цифрови следи. Така. Тоест, вие пишете съобщение на някой и след това го изтривате и си мислите, че това съобщение е изтрито. То не е изтрито. Имаше данни за Google, например, когато човек си пише електронна поща и си я изтрива. И си мисли, че тази поща е изтрита. Значи първо тя има при получателя, ако вие сте изпращачи. Да. Второ, дори той да я изтрие, Google всъщност и в условията за ползване си пише, това не значи, че ние ще я изтрием. Това означава, че ако се договаряте в интернет за нещо, което е незаконно, то ще останат следи. Второто нещо е, ако пишете неща, които са критични към властта, и ние това го установихме в последните месеци, няма начин да не излязат веднага срещу вас да почнат да пишат хора, които обикновено пишат глупости. Особено ако човек се подписва с името си, ако може да бъде доказано, че примерно Асен Григоров е този, точно този Асен Григоров, който води предаването по телевизията, срещу вас ще се пишат неща на личностна основа. Това са част от нещата, които са в интернет. Но всеки може да се представи като Асен Григоров и всеки може да точно пише така, каквото има, си има пожелая. Има десетки вече или там не знам колко профили на български политици, които не са достатъчно грамотни, за да, да си направят собствени. Да. Във Фейсбук може да станете приятел с 20-тина Бойко Борисов. Абсолютно. Примерно. Ама да кажа, че има фалшиви профили, примерно на Льюис Хамилтън от Формула 1 има на още, всеки, но освен неговия личен има още 10-тина профила и така нататък. Но това е важното за хората да знаят. Няма нещо, което да напишете или да пуснете в интернет и да си мислите, че може да се скриете от него. Има случаи по света, сега в България културата е друга. Това е малко страшно съобщение, казваш. Нещото е страшно. Просто не трябва да знаеш. Не, трябва да знаеш. Влезеш ли в интернет? Не, ма си вземете профила, за да не ви го вземе друг. Трябва да си много отворен, трябва да си много открит, ако си в интернет. Не може да се скриеш, след като си вече влязал в интернет, но има хора, които Аз друго бих казал. Аз бих казал, че интернет е една отворена мрежа. И именно заради това, че е отворена мрежа, всеки може да влезе в интернет и да качи каквото си пожелае в интернет. Защото другата характеристика на интернет е, че никой не я контролира. Така че тази тема, нали, която се поддържа, че някой контролира това в интернет, не е така.
Всеки може да качи каквото си пожелае в интернет. Ако тази информация, която е качена, представлява престъпление, тогава си има процедури, по които правоохранителните органи започват Вие да водят едно разследване. Вие на какво учите чиновниците? Нали? Казвате, че правите обучения. Тя не учи чиновници, според мен. Обучения не е на държавната администрация. Ами на държавната администрация, на правоохранителните органи, на прокурори, на съди. Аз мислих, че правите обучение конкретно за хората, които технически ще извършват, примерно, там следене, подслушване и така нататък. Не. Обучаваме IT менеджерите, т.е. тези, които поддържат сигурността на информацията в държавната администрация. Така. И обученията, които ние включваме към тях, са по стандарти ISO 27001, за да могат те да осигурят добра защита на системите, да кажем, които поддържат. Сайта на Министерски съвет преди няколко седмици беше блокирал. Тогава версията беше, че е генериран трафик, който е прекалено голям, за да издържи. Тоест симулирани са много влизани. От това защита няма. Смисъл, просто такива се случват всеки ден спрямо стотици сайтове по целия свят. Защитата може би би била, ако се спре международния трафик. Какво означава това? Когато се генерира една такава атака, DDoS атака, в повечето случаи трафикът през интернет, който идва, той не е от България, защото тук има много добре изградени контакти с доставчиците на интернет услуги, а трафикът минава през международни мрежи. И ако може да се ограничи този международен трафик, то тогава много бързо би се реагирало и биха се ограничили тези DDoS атаки, които са не само към Министерски съвет, към Лукойл имаше общо взето... Това някакви послания ли са или просто играят хора? Значи, има, между другото, има сайтове в... Дай да кажа направо къде. В Русия съм попадал на такъв сайт. В който влизаш и той си има... Казваш, искам този сайт да бъде свален. Слагаш името на сайта и хора от целия свят се организират и го свалят. И това автоматично прави атака. Автоматична Супер. Атака, точно да. От този тип, граф мрежа нещо. Да. Албена обяснява и то е... Някои хора си мислят, че е забавно, защото то трябва примерно от часове до дни. В повечето случаи обаче, когато е свързано примерно с банки и ако човек използва електронно банкиране, това няма да му е никъде забавно. И той имаше един случай сега в Щатите, генерира се DDoS атака към банки, именно в този период, в който трябваше хората да си плащат сметките. И когато ти използваш банковата услуга и в краят на месеца не можеш да си платиш сметката, защото имаш атака отказ от услуга, тогава естествено, че ти като клиент започваш да търсиш някакви други алтернативи и губиш доверието в банката. Затова са страшни. От друга страна също са страшни, защото общо взето всеки може, това което и Вени каза, всеки може да се организира, да организира една DDoS атака, защото социалните мрежи ни помагат да се свързваме с каквито си пожелаем хора. Не ни пречи да създадем група. Като говорим за престъпници, той има много известни начини за криптиране на комуникацията. Да. Как го казах? Криптиране на комуникацията. Да, правилно. TCP. Като почнем от най-популярните елементарни VPN и Tor и така нататък, какво следят? Значи, това, което се използва като криптиране, примерно Skype се използва като една от възможностите да се говори през интернет, това всъщност не променя факта, че комуникацията на човека може да бъде подслушвана. Искаш да кажеш, че Skype може да се подслушва. Може, разбира се. То, ако не можеше да се подслушва, нямаше по-миналата година, когато Microsoft купи Skype. Между другото, с COVID, да кажа, собствениците, тези, които измислиха Skype, аз съм работила за тях, така че са най-гениалните хора на света. Те продадоха Skype веднъж на eBay. След това си го купиха обратно, защото не им бяха продали изходния код. След което за 2 милиарда го продадоха на eBay, след това го продадоха за 8 милиарда на Microsoft и това е един и същ софтуер. Гениално, но как ти... Прекрасно, да. Microsoft, когато ги купи, получи разрешение от руските служби, за да се осъществи продажбата, защото в големите държави може да кажат, не, ние не сме съгласни Microsoft да купува Skype и тя няма да стане покупката. И беше едно от условията, беше да се даде възможност за достъп до комуникацията. Така че, нали, това е до някъде сигурно, но когато човек си пише електронна поща, да, добре да е криптирано, това е сложно за крайния потребител.
Затова правилото е, това искам да кажа, вярвайте, че винаги ще ви попадат. От въпросните 58 000 подслушвания, тези, които искат да си скрият комуникацията, биха могли да я скрият. Те всъщност със сигурност си я скрили. Така, и да, и ще говорят, обаче бандита, престъпника, той няма да излезе и в открит текст да каже: абе, Асене, дай да отидем днеска да ударим банкомата на Солонска, нали? Това ще, т.е. първо няма да изобщо да използва интернет, най-вероятно, за такова нещо. Ами, аз не бих казала. Значи, аз съм работила едно над 400 наказателни дела във въпросният хакер вил в Румъния, в един известен град, където когато се извършваше акции, се арестуваха бандити, които бяха 20-30 от една организирана група, и се иземваха се една огромна стая компютри, устройства всякакви, каквито те бяха използвали. Самият анализ на тези устройства отнема много време. Много малка част от тях си криптираха информацията. Не, ние говорим за румънци. Добре, благодаря ви. Благодаря ви. Много разбрахме, че нищо не е сигурно. Нищо нито скайп кръски, нито мейли, нито всичко, всичко не, се пази. Големия брат, гледай, всичко се пази. Всяко ваше нещо ще